Здравейте на всички! Доста време ме нямаше, може би си помисли, че съм умрял или нещо подобно. Спокойно жив съм, за съжаление. Имам доста така интересни новини, които да споделя с вас, понеже от гордо един месец не съм качвал нищо, даже може би повече. Последното нещо, което беше песента. Та, относно нови неща, които се случват с мен. Точно днес говорих с Vision Place и те добавиха две мои тениски в онлайн магазина им. Така че най-накрая, аз при 4 години казах, че ще има мои тениски и днес, на 12.08.2015, след 4 години, вече наистина има мои тениски, които може да си вземете. Едната е с лицето на Веном, разбира се. В смисъл, това е моята запазена марка, няма как да сложа нещо друго и просто е лицето с зъбите, с очите. Просто цъкнете на линка отдолу, вижте тениските, те са две. Другата е Keep Calm and Zaribyavay 99, разбира се, това също е мой трейдмарк. За сега са само тези, но ако видя, че имате интерес към тениските, които че някои хора си... Нали, ако има бройка хора, които си поръчат тениските, ще говоря с Vision Place да добавят още, може би те няма да имат нищо против това. Но сега са тези двете, има ги в различни цветове, нали, в черно има на Venom и в тъмно синьо и в зелено, ако обичате зелено, защо не? Зеленото е яко. И Keep Calm and Zaribyavay 99 не е в бял цвят, самата тениска. Надписа е в бял цвят. Реших малко да бъде по-различно. Има я в светло син, в тъмно син, в зелено, в червено и също така в черно. Така че можете да си избирате доста. Има различни размери, има мъжки, дамски, всякакви глупости има. Така че просто влезте и разгледайте тези неща, имам и други неща, за които да говоря. С Иво записахме нова песен, която се казва Викай Геде Боб. Обаче клипа искахме на Слънчев бряг да го записваме, ние бяхме на Слънчев бряг на почивка, аз, Иво и Хината, аз Хими и Хината, ако ще не знаете. Наро Беге, така нататък. Наро Беге е Хината, да, вие си го знаете това. Или Наро МС, Наро МС, аз Наро Беге, тъпли съм, Наро МС, да. Ние тримата бяхме. На Слънчев бряг беше много яко и също така имахме план да снимаме клип на песента ни, обаче бяхме прекалено заети с дискотеки и с други неща. Този път Bombsite C не беше, нали, просто почивка, този път на Bombsite спи, на спи, чакайте, че много ми се спи, защото съм много развълнан. На Bombsite C, общо взето аз спах около 12 часа или не, може би са малко повече, може би са 15 часа за 6 дни. Така че, да, нещо такова е. Малко съм спал. Иво постоянно го събуждах с Turn Up The Speakers на Мартин Гарикс и Афроджак. Може би знаете тази песен. Беше много яко, само дискотеки, разбивация. Даже нямахме много време да влогваме, но Хината е влогвал. Хината има разни влогове, които, нали, не показват цялата разбивация от морето, но може би в някой клип ще ви разкажа нещата, които се случиха. Може цял филм да направим по това развитие. Това беше супер уникалното. За 6 дена бяхме този път. Но наистина беше много готино на морето и надявам се Хината да качи влоговете, за да видите за какво става въпрос. Също така, какво друго щях да кажа? Да, нямах интернет за известно време, защото близо са големи гелове и днес минах на Viva.com, макар че и те предполагам се също, нали, да не използвам груби думи, че, нали, вече имам договор с тях, но като цяло... За сега нямам никакви проблеми с Viva.com, но да видим клипчета, не знам кога ще качвам на игри. Може би няма да е често, надявам се това да не ви разочарова. Ще има песни, ако това ви интересува въобще, надявам се да ви интересува. Но както знаете, в момента е лято, трябва да разпускам, също така ходя на работа, работя в склада на H&M и като цяло, да, занимавам се с дрехи, с такива глупости. И като се върна от работа съм скапан, имам дни, в които трябва. Очаквайте песните скоро, тениските са долу в описанието или бам, ще има някакви поп-аут и глупости, 100% ще има линк за тениските, за да ги видите. Има доставки до всякъде, предполагам, сигурно има, надявам се да има, абе има, бе, спокоен, не се притеснявайте. Цъкнете ги, разгледайте ги, те са две, какво има толкова да им разглеждате, глупав ли съм, тъп ли съм, но имат различни цветове, така че може да си поиграете малко. И така, аз сега отивам да се размазвам, отивам на дискотека
И под дискотека имам пред, че отивам оттатъка си правя сандвич, така че арчао, дами и господа, дано да ви е харесало това информативно клипче и да сте се зарадвали, че съм жив. А, между другото, ние двата клипа, които ги качих, сега ще ви ги обясна много кратко. Двата клипа просто бяха, единия беше сън, който съм сънувал и го направих на клип и реших да го кача и как ще реагирате. Другото просто беше обяснение за първия клип, така че никой не е искал самоубила, въобще не ми пука за бившите, въобще не ми пука за никой. Не, пука ми за разни хора и те си знаят кои са разните хора, за които ми пука, така нататък, така нататък. Да, и това е всичко от мен. Дано ви е харесало тъпото клип, че много време говоря глупости. Чао! Ще го съзнаеш като станеш баба, шах и мат, кралица, крал. Пересеня сиво съм ти дал, нека бъде лау. Няма да ни раздели един скадал, нито два не с два съм се старал. Друг като теб не съм видял. Изгръба ти си като залеза, залеза.